областното управление, при областния управител се събира заедно с общините, но за сега за конкретно решение на казуса не сме стигнали, правихме и писма до инфоагенция пътища и очакваме техния отговор. Решихме последствие, но сега да използваме тази сума за един друг участък, който също е в доста лошо състояние. Това е между пътя Браничево-Гусла, това е продължението на този път в участъка вътре в село Браничево. Тези 600 метра за километрите всъщност не е ясно дали са към община Коляново, но съм разбрала за към община Николкозлово. Помрамене, Това е трета.